гледайте, пуснали са вентилаторите и какъв вятър правят. Сигурно се усеща вятъра тук през прозорца. Много са мощни тия вентилатори. Голем ми е мерак да си имам един такъв двора. И ще си сложа там най-отгоре. То е кръгъл, не става, ама една уния в вестата, където са големите. Горе има площадка. Слагам си горе една масичка, едно столче и кафенцето. И само броя. 1 евро, 2 евро, 3 евро. Голема далавера. Ама нещо говоря по телевизията тук. Оня ден, докато чаках да почне дървото на живота, имаше едно предаване. Мисля, че там в него споменаха, че им намаляват, почват по-ниско да изкупуват тази зелената енергия. Ама това всичко са политически игри, да е. Но е далаверка да си имаш един такъв вентилатор. Един такъв ти трей, си решаваш проблемите в живота. Просто няма нужда да бачкаш цял живот. Ако е качествена изработката, остава и за внуците това. И така. Това беха вентилаторите в Белгия и така.